Здравейте, приятели! Така, на една маргаритка ще ви снимам един супер красив зелен посетител. Само че, що не ги снимам така? Скакалец! Зелен скакалец на цветовете на едно растение подобно на маргаритка. Може да е от род подрумиче. Трябва да видим. Така или иначе е от сложноцветни. И едно малко скакалче. Е така скакалец върху цвят на маргаритка. Да, не е много зле. Скакалец върху маргаритка.